Трагичен инцидент в Шумен. Другиран 18-годишен отнема живота на една жена, а друга е настанена в болница. Намерена е черната кутия на разбилия се военен самолет Су-25. Информацията от нея предстои да бъде разчетена. Състоянието на катапултиралия полковник е стабилно. Четвърти теч е открит по газопровода Северен поток 2 само дни, след като стана ясно, че има други две изтичания на газ по Северен поток 1 и 2. Вие сте с обедните новини на БНТ. Аз съм Илина Бисерова. Жена загина, а друга е настанена в болница, след като другиран шофьор ги помита в жесток сблъсък с нощи в Шумен. Една от колите се е преобърнала 5 пъти и е останала по таван. Пожарникари са вадили пострадалите от смачкания автомобил. Здравка Русева, включваме сега с още информация за катастрофата и състоянието на втората жена. Добър ден! Добър ден от Шумен. Състоянието на втората жена за сега прокуратурата определя с ранявания, средна телесна повреда. Ние се намираме на злополучното кръстовище, където с нощи стана тази зверска катастрофа. Автомобилът, който излиза от паркинга на супермаркета, вече е навлязъл в кръговото кръстовище, но е връхлетян от автомобил, който идва от към Шумен, посока изхода на града. При този удар автомобил, който причинява всъщност удара, се удря в крайпътен знак. След това се търка около бордюра, къса задна лява гума и продължава инерционното си движение, като се преобръща няколко пъти и пада върху другия автомобил, който вече един път е ударен и в който са били двете жени. Така се случва втория фатален удар, при който загива жена. Прокуратурата днес дадоха повече подробности по този случай, като съобщиха, че наистина младежът е бил с дрога, че предстоят да бъдат назначени множество експертизи, за да се установи какви са точно причините, но охранителни камери от двата търговски обекта са заснели точно зверския удар и прокуратурата и разследващите и експертите ще работят върху този запис. Нека да чуем какво каза окръжния прокурор на Шумен за младежа, който е причинил катастрофата. Това е едно младо момче, 18 годишно, което има право да управлява моторно превозно средство от 5 месеца. За тези 5 месеца вече има една глоба по фиш, която е за техническа неизправност. Скоростта му била от 80 или повече километра в час. В този момент излиза от и навлиза в кръстовището, без той да пропуска вече навлезе в кръстовището друг автомобил и го блъска с тази скорост. Последицата от това е смърт на едното от лицата. Това, което чухте от прокурора, всъщност допълва картината, която ви описах. Младежът, който е причинил катастрофата, всъщност има от 5 месеца книжка и вече има едно наказание. Предстои да бъде поискана най-тежката мярка за неотклонение. И това, което каза прокурора, че употребата на наркотици вече придобива пандемични размери и според неговата статистика съотношението алкохол-дрога е 60 на 40. Здравка Русева, благодарим за информацията. Отново пътен инцидент с мигранти. Автомобил, превозващ сирийци, се е забив в пункт за технически прегледи в София тази нощ. Шофьорът се издирва, има ранени. На мястото сега е Тихомир Игнатов с още подробности. Здравей!
Здравейте, в момента се намираме на мястото на катастрофата в квартал Модерно Преградие. Сигналът е подаден снощи малко след 22 часа. Според разкази на очевидци е имало и гонка с патрул. Шофьорът с полицейски патрул. Шофьорът на таксито е изпуснал завоя и се е забил в пункта, който виждате зад мен. Ударът е бил доста силен. Металната ограда е скъсана. Също така са изпочупени и част от прозорците на пункта за прегледи. Вижте какво казаха очевидци пред нашата камера. Идвам сутринта, халето е разбито. Доколкото разбрах, такси с мигранти се е ударило в сервиза и почти друго вече не се знае. Казваш, тук е имало пазач през нощта. Не е имало пазач, а в съседния двор е имало пазач. Неориентирани са били хората? Еми, били са колени нещо от полицейски автомобил. Явно тук не са могли да вземат завоя и са катастрофирали. Големи ли са щетите по пункта? Еми, нали ги виждате? За много пари. И това, че не може и да работиме някакъв ден. От удара са пострадали 4 души, които са се возили в колата. Става въпрос за 2 мъже и 2 жени. По непотвърдена информация, 3 от пострадалите са сирийски граждани, а сами личността на 4-тия все още се установява. Ранените са откарани за лечение в болница Света Ана и болница Пирогов. Най-тежко е състоянието на един от мъжете. Той е настанен в реанимация с опасност за живота. За другите 3 пострадали знаем, че няма опасност за живота им. Случая с мигрантите от тази нощ беше коментиран и от главния прокурор. Според Иван Гешев, закриването на спецсъда и спецпрокуратурата се отразило негативно на борбата с организираната престъпност. По думите му, както нелегалната миграция, така и трафика на хора в момента са безнаказани. Вижте още от изказването на главния прокурор. Плодовете от това ги берем и ще ги берем и те се изразяват в това, което се вижда с мигрантския натиск. Физично да казвам, последния случай от снощи, кола с мигранти се забива в пункт за технически прегледи. За щастие през нощта и няма пострадали. Шофьорът на таксито е избягал непосредствено след катастрофата. От МВР заявиха, че самоличността му вече е ясна и в момента е в ход операция по задържането му. Тихомир Игнатов, благодарим за това обобщение. Намерена е черната кутия на разбилия се военен самолет Су-25. Данните от нея тепърва ще се разчитат. Състоянието на полковник Пейо Дончев, който катапултира малко преди приземяване, е стабилно, без опасност за живота. Той е под наблюдение във ВМА. Ако лекарите разрешат, днес той ще може да бъде разпитан. Иначе самолетът Су-25 е бил ремонтиран преди 2 години в Беларус. Румяна Стефанова с още детайли сега. Руми, здравей! Здравейте! Ние се намираме пред авиобаза Безмер, където и в момента тече повторен оглед на мястото на происшествието, където вчера самолет Су-25 катастрофира и изгоря. Черната кутия е намерена в част от опашката, която е останала запазена и не изгоряла. Намерена е и част от крилото на самолета. В момента се провеждат разпити на всички, които са отговорни за провеждането на тренировъчния полет. Ръководни кадри, техници и други военно-технически и ангажирани с полета лица. Иззета е цялата документация по тренировъчният полет. Разчитането на черната кутия заедно с разпитите и огледите на място се очакват да дадат информация за причината на инцидента. Още по процеса на разследване да чуем от военния прокурор на Сливен, полковник Христо Тинев. При допълнителен оглед, който се извършва в момента, ще бъде иззета, свалена по съответния ред и иззета черната кутия на самолета. Версиите са традиционните в такива случаи. Евентуална техническа неизправност на самолета, евентуална пилотска грешка или някакви други непредвидени обстоятелства, които тепърва ще бъдат установявани. Пилота се намира в военно-медицинска академия в момента. При разрешение от лекарския екип и в зависимост от състоянието ми, още днес ще бъде разпитан от колегите.
Срокът за приключване на досъдебното производство, образувано по неотложност, е 2 месеца с възможност за удължаване с още 2 месеца с заповед на военния прокурор на Сливен. Румяна Стефанова, благодарим. А 4 дни преди изборите, поредна полицейска акция срещу търговията с вод, този път в района на Велико Търново. 13 са задържаните. Мирела Дончева, включваме сега от там с повече подробности. Добър ден! Здравейте! Задържаните на територията на Горна Оряховица и Велико Търново са основно за кражби и притежание на наркотици. От началото на предизборната кампания тук има 20 сигнала за нарушения на изборния кодекс, но няма задържани по тази причина, иначе са образувани 3 досъдебни производства. И в Горна Оряховица, и тук в Велико Търново рано тази сутрин бяха изградени контролно-пропускателни пунктове, на които полицаите проверяват шофьорите за употреба на алкохол и наркотици. Тези пунктове ще останат до полунощ на 2 октомври, но още за акцията тук предлагам да видим сега. Към момента имаме образувани вече 10 бързи производства, като 7 от тях са за притежание на наркотици, едно е за отглеждане, едно бързо производство е за нерегистрирано по надлежния ред, управление на нерегистрирано по надлежния ред МПС, и едно бързо производство за управление на МПС без регистрационни табели. Отделно на това е установен един водач, който е с 2,13 алкохол, образувано е досъдебно производство, образувано е още едно за отглеждане на наркотични вещества и още едно досъдебно за притежание на наркотични вещества. Към момента са установени извършителите на 11 престъпления. Извършителите са доведени в различните районни управления и към момента се работи с тях. Рано тази сутрин в Горна Оряховица на един от контролно-пропускателните пунктове се образуваха километрични опашки от чакащи автомобили, а тази ситуация сериозно изнерви шофьорите. Мирела Дончева, благодарим. И към още една специализирана полицейска операция в Благоевград срещу купения вод и битовата престъпност. Още рано сутринта полицаи блокираха един от кварталите и арестуваха 4 души. След получени сигнали за изборна търговия вчера, малко преди 7 часа сутринта, служители на второ районно управление в координация с жандармерията обградиха Благоевградския квартал Предел. Минути по-късно от обискираните къщи в квартала бяха задържани 4 лица по подозрение, че търгуват с вод. Аз съм тръгнал на работа и се връщам да си взема чантата, защото ме чакат с колата и те си нахлуха вътре в двора ми, даже не ми дават на мене да си влизам вътре в двора. За какви гласове? Не знам за какво става въпрос. Аз изобщо не знам за какво става въпрос. И не ни дават, изобщо не ни дават никакво обяснение. Аз като майка питам. При акцията в Благоевград взеха участие над 30 служители на МВР. Сформирани бяха и пропускателни пунктове на входовете на няколко квартала. Проверяваха се документи на всички преминаващи, докато акцията на територията на няколко общини тече. На територията на област Благоевград са изградени 29 контролно-пропускателни пункта. Проверени са 379 лица. Задържани са до този момент 4 лица. Акциите и проверките на МВР и жандармерията в региона ще продължат до края на изборния ден на 2 октомври. Правосъдният министър е изготвил искането за обявяване на противоконституционни законови текстове, които дават права на прокуратурата да осъществява надзор върху действията на централната и местната власт. Правителството взе решение за сезиране на конституционните съдии. Това породи задочен спор между Крум Зарков и Иван Гешев. Според обвинител номер 1 се атакува правомощие, което защитава гражданите от административен произвол. Мислите ли, че прокуратурата трябва да се занимава с качеството на сладоледа? Аз не. Разделението на властите е постановлено с българската конституция. Администрацията, т.е. изпълнителната власт, контролира определени неща. Прокуратурата трябва да гони престъпниците и да отмени актове тогава, когато те са незаконосъобразни. Това трябва да прави според конституцията, не според мен. По-интересна е една друга част от това питане, където се поставя под въпрос и се иска противоконституционност на 145 алинея 1 точка 3 от закона за съдебната власт, ако цитирам правилно. Това е правомощието на прокуратурата, не на главния прокурор, да извършва
проверки при незаконосъобразни актове и действия на, грубо казано, на администрацията. Това е изключително опасно и ще кажа защо. Това е един от малкото механизми гражданите и гражданското общество да се защитават от административен произвол. И от света, четвърти теч е открит по газопровода Северен поток 2. Четвъртото изтичане на газ е на територията на Швеция и е второ за страната. Други два съмнителни теча са на датска територия. Знаете, преди два дни стана ясно, че почти едновременно започна изтичане на газ по трасетата на Северен поток 1 и 2. Според Европейския съюз, зад изтичането на газ от руските тръбопроводи стои саботаж. Брюксел се закани да даде твърд отговор на всяко умишлено разрушаване на енергийната инфраструктура на Съюза. Газпром съобщи, че ще достави днес 42,5 милиона кубически метра газ за Европа през Украйна. Това количество е по-голямо от доставеното вчера. А украинският президент Володимир Зеленски проведе серия от телефонни разговори с чуждестранни лидери ден преди очакваното изявление на Владимир Путин след проведените референдуми. Зеленски е разговарял с премиерите на Великобритания Ли Стръс и Канада Джастин Трюдо, а също и с германския канцлер Олаф Шолц и турския президент Реджеп Тайип Ердоган. В вечерното си обращение той благодари и на четиримата, които по думите му са обещали, че няма да толерират никакви опити на Русия да отнеме части от територията на Украйна. Берлин е обещал да продължи финансовата, политическата и хуманитарната помощ за Киев. По-рано от администрацията на Джо Байден съобщиха, че Съединените американски щати ще отпуснат допълнително 1,1 млрд. Долара за Украйна за придобиването на 18 усъвършенствани ракетни системи и други оръжия за противодействието на дроновете, които Русия използва срещу украинските сили. У нас съветът по сигурността към Министерския съвет заседава заради войната в Украйна. Премиерът, силовите министри, вице-премиерите и шефовете на специалните служби се очаква да обсъдят последиците за националната сигурност от евентуалното анексиране на украински територии от Русия след проведените референдуми. Знаете, Западът и България не признават резултатите от тях. Според държавния глава Румен Радев, частичната мобилизация в Русия ще ескалира конфликта и заплаха за сигурността с трудно предвидими последици. А проектът за 8-я поред пакет санкции на Евросъюза срещу Русия е изпратен на България снощи и днес страната ни трябва да изрази своето становище. Това обяви на брифинг служебният външен министър Николай Милков. Той отново подчерта, че България няма да признае референдумите, проведени в окупирани територии. Милков обясни също, че българските граждани с двойно гражданство, които имат руски и български паспорт, подлежат на мобилизация, ако в момента се намират в Русия. Тези само с български паспорт могат да се преберат у нас при желание. Министърът коментира и основните принципи, към които ще се придържа България при обсъждането на новите санкции. Първия принцип това е, че тия санкции трябва да засилват натиска над Русия. На второ място трябва да бъдат избегнати или минимизирани, доколкото това е възможно, отрицателните ефекти върху европейските икономики и да не се допусне в никакъв случай те да бъдат по-големи, отколкото ползите, които биха донесли. В тази връзка ние сме получили вчера предложение, вчера в 8 часа вечерта, предложение за това какво трябва да съдържа този пакет от санкции. В момента протича работата по оценка на пакета, за да може да се формира българско становище по санкциите. В случая идеята е, че ние трябва да представим това становище и да настояваме то да бъде отчетено в хода на съгласуването. И отвъд океана с ураганен вятър, проливни дъждове и унищожителни наводнения, ураганът Иан достигна щата Флорида. Стихията връхлита със сила от четвърта степен, а ветровете са били със скорост от 225 км в час. Ураган, за който ще се говори с години, и един от петте най-мощни връхлители страната. Така отвъд океана коментират урагана Иан, който тази нощ удари щата Флорида.
Стихията достигна бреговете на югозападния остров Кайо Коста в ранния следобед със скорост на ветровете от 185 км в час. Продължи на север към Форт Мейерс, където потопи цели квартали. Опустоши Нейпълс, където телевизионни камери запечатаха десетки коли, плаващи като коркови тапи във водата. С мощни ветрове и проливни дъждове, урагана Иан причини катастрофални наводнения и огромни материални щети. Нивото на водата на места надхвърля 3 метра. Без ток са над 2 милиона и 200 хиляди домакинства. Възстановяването на електричеството ще бъде възможно едва след като стихията отшуми. В Форт Мейерс е въведен полицейски час, след като мародери започнали да грабят домовете на евакуираните. Федералните власти ще окажат необходимата подкрепа на всички, които са пострадали от урагана. Обръщам се към жителите на Флорида. Тази буря е много опасна, живото застрашаваща. Спазвайте всички препоръки на спешните служби. Според експерти, светът тепърва ще трябва да свиква с все по-мощни урагани. Ако климатът продължава да се затопля, ураганите може и да не зачестят, но със сигурност ще станат по-силни. Това е така, защото колкото по-топъл е океана, толкова по-мощен ураган се оформя. По-топлата атмосфера може да задържи и по-големи количества вода. Съответно, трябва да очакваме повече проливни дъждове. Не задължително бури, но повече дъжд като цяло. В последните часове Иан отслабна до ураган от първа степен, но предупреждението е, че ще продължава да е изключително опасен. В петък стихията ще се придвижи на север към Джорджия и Северна Каролина. А у нас централната минерална баня в Банкя отваря врати за посетителите. Така наречената царска баня не е работила повече от 20 години. След пълна реставрация, от утре всеки желаещ ще може да посети спа процедурите в центъра. Още новини следете на сайта ни bntnews.bg. Хубав и ползотворен следобед!